Двудневна работна среща за съвместни дейности на норвежки и български социални партньори стартира днес в Старата столица. Срещата се организира с подкрепата на безвъзмездна помощ от Норвегия чрез норвежкият финансов механизъм за периода 2009-2014 година в рамките на програмата Достоен труд и тристранен диалог. Партньорите по проекта очакват чрез засилване на диалога да подпомогнат по-пълното въвеждане на концепцията за достоен труд в Норвегия и България. Страните по проекта си поставят задача да развият иновативни инструменти и механизми за засилване на социалното партньорство в политиката, като акцента е достойният труд. Това е първата работна среща в България по един проект, който се финансира от норвежката държава и по който работиме КНСБ в сътрудничество с Българска стопанска камара. Една от целите на проекта е да се проучи и обмени опит за добри практики в областта на комуникацията, воденето на преговори, вземането на решения и успешни практики на национално, секторно и фирмено равнище, чрез кръгла маса, проучвателно посещение и работни срещи. За Норвегия е важно, че страната е до голяма степен зависима от износът. От 30-те години насам между работодателите и синдикатите съществува една договорка за съвместна работа, съвместно развитие, за да може както да се избягват конфликти, така и работата да се осъществява по-добре и от двете страни. Един добър пример за съвместната работа между синдикатите и работодателите в Норвегия е тяхното споразумение парите, които страната печели от залежите на нефт и природен газ, да бъдат трупани в един фонд. Тези пари се съхраняват за следващите поколения. В проекта е заложено и повишаване на административния капацитет на структурите на българските работодатели и синдикати, което да се извършва по метода на норвежките успешни практики. Най-важно е да се изгради система, която се базира на взаимното доверие. И когато използвате това взаимно доверие, което да се ползва и от страна на синдикатите, и от страна на работодателите, тогава можете да отстоявате съвместните позиции пред държавата. И когато и синдикатите, и работодателите съвместно се възползват от модела, те са в състояние да увеличат на първо място производителността на труда, а оттам нататък всеки по-отделно може да постигне по-добро благосъстояние. Работната среща продължи с дискусия и представяне на работата по пилотните браншове, предизвикателства и перспективи.